mode. И здравейте всички, добре дошли в едно ново видео. Днеска направо ще започваме, защото имам доста бачкане и този клип ще бъде ръшнат. Ами всичко се случва преди 6 години, мисля. Точно се нанесохме в новия апартамент и на всички стаи имаше ключове. В смисъл, на всички врати. Не знам защо, обаче като бях малък, много обичах да си правя някаква база там с граници стола и всякакви такива глупости и да се заключвам и да играя на PSP-то или там нещо да рисувам и така нататък. Тогава нямах компютър, но имах PSP, което тогава беше наистина много яко. И нали почнах да правя още глупости, да взимам семки и да ги ръся и да отключвам и като някой влезе да се хлъзга и наистина мама много почна да се ръса и ми взе ключи от стаята. И аз нали бях тежко наранен дълго време. Докато една вечер, пак съвсем спокойно, обаче към 11:30 съм се обърнал и защото шкафчето, т.е. нощното ми шкафче, е много гаден ръб, това майка ми го разказва. И съм се обърнал и съм си ударил главата и съм паднал от леглото и при падането съм си ударил веждата и съм си я разцепил. И аз въобще нищо не помня. И на сутринта съм станал вече и баща ми е тръгнал на работа и нали ставам и нали аз спах в стаята на майка ми и баща ми, защото нали не знам, паднал съм и те зарежели да ме оставят в тегната стая. И нали събуждам си се, вече супер светлото, в смисъл, сигурно ми беше най-късното ставане, когато бях по-малък. Или баща ми беше отишъл на работа и майка ми си беше в къщи. Вратата на стаята на майка ми, на нашата, нали, имаше ключ, в смисъл, техният ключ не беше взет в стаята, защото реших, че всички врати са, в смисъл, всички ключалки на врати са еднакви и може да се заключва с този ключ. И излезах супер бързо от стаята и казах на мамо, добро утро, отивам в стаята, нали, да видя какво става. И се заключих в моята стая с този ключ. И нали там пак си направи лаза и там цък си на PSP-то, докато просто не гладнях страшно много. Питах да отключа, обаче не можах, смисъл, не знам как съм заключил, обаче при отключването просто нямаше как да се завърти. Нали, почнах да викам, да рева, мама дойде и вика, какво става, какво ти има? И всякакви такива глупости и аз просто, мама, заключих се и сега не мога да се отключи. Тя вика, ами нали ти взехме ключа, нали? И аз, ами аз взеха ваша от вашата стая, тя, и 40 минути просто ми даваш някакви съвети на къде да завърта ключа и там какво да направя. Обаче нищо не стане накрая, просто трябваше да развием вратата. Освен тези 40 минути чакаме 20 минути минимум да дойдат майстори да разбият вратата, което вече стана обяд и аз бях умрял от глад. Точно това беше. Отново казвам малко по-ръчната история, съжалявам за което, но така би бях късмета. Надявам се клипът ви е харесал и ще се видим в следващото видео.